че дилофозавъра изглежда така. Това е дизайна от Jurassic Park 2, но това е грешно. Дилофозавъра също е изглеждал така. Първото нещо е, че не е плюл киселина и второто нещо е, че няма това, тая качулка, както искате го наричате, това нещо на врата, дори не знам как се. Много хора си мислят също и че дилофозавъра е бил толкова малък, колкото в Jurassic Park и след няколко месеца и Jurassic свят. Наистина нямам търпение за Jurassic свят. Рибърт, буквално този филм е брутален. Ето го и реалния размер на този хищник, който се е срещал в късния или ранния Jurassic, не съм сигурен. Вижте колко е бил дълъг. Бил е дълъг до 6 метра, може би даже и 7. Това нещо е лувало в групи и в много редки случаи са успявали да повалят и дори огромни големи тероподи. И от големи тероподи ви говоря може би за около 20 метрови гиганти. А тези неща са лували в групи. Като ви казвам групи по 20-30 теропода в група. Но за щастие той е имал тези неща на главата, тези гребени, как се казват. Но за щастие той има това нещо и да, това изглежда брутално. Тези животни са древни. Наистина едно много интересно животно, за което много малко хора говорят изобщо.